Аз съм Minecraft Boy 02 и ще играем една игра, наречена Терария. Мисля, че повечето от вас я знаят. И така. Това е нещо като 2D Minecraft, където трябва да се направи. В смисъл, има много босове и много повече неща. Днес ще съм придружен от сестра ми Еми. Никнейм е Minecraft Girl, съжалявам, че го изядохме. Че се изядох. Съжалявам. Добре. Ще направя герой. И причината е, че аз ще правя тези видеота е защото просто си изтрих стария свят. Изтрих си всичко. И това беше много гадно. Какво да направим? Какъв искаме да бъдем? Вау, това е като Соник. Дали да бъда Соник? Може би. Не мога да видиш. Да, може. Път да бъда плешив. Не. Имаше един, дето е... Чакай, си женска коса. Що се... Йо, не искам да съм женска. Там да покажа. Това си такава е ти. моята. Това си ти. Искам да бъда теб. Искам да бъда момиче. Ти бъди момиче. Аз съм момиче. Моквай. Е това. Виж. Това ми е от... Ще си направя косата като на скина от Minecraft. Е така. Добре. Омага, как мога да съм такъв? Забравих какъв цвят съм момиче. Помниш какъв цвят съм момиче? Чакай, снимка. Не, аз... Може би. Когато снимаме, не ми казваме Еми. Добре, съжалявам. Не, няма нужда да проверяваш. Мисля, че са зелени. Как може да се забравя, че такива са? Те са в истинския живот. В истинския живот не са зелени. Добре, знам, че бузите ми... Ама да забравя какъв ми е скина. Как може да съм... Знаеш какво? Не трябва. Просто ще направим така. Опа. Дай панталоните, какви бе? Сини. От не толкова сини. Да, толкова. Аз нямах. Ще ги направим червени. Защо не? Черно. Имаше черни. Да, да е черно. Сини очи. Сини ли бях? Да. Вече знам. Мога да си нали той искам да си. Да, няма значение. Добре, това ще бъда аз. Не, защото виж. Minecraft. Да, ето ме. Видите, що се видя. Даже ужасно, имам къси ръка. Така че, ако учи точният цвят на кожата ми... Оп. Мисля, че да. Добре. Така че къси ръкави. Не се странно се получиха. По-светли дънки. Ето виж. Добре. Как си направил късите ръкави? Просто ризата да направи същия цвет от кожата. Добре, и създаваме. Не, сериозно? Не мога да сложа 0-2. О, не. Не, само Minecraft. Добре. И как се казва света ми? Не. Искаш да се казва не? Не, се казва пут. Знаеш колко ще казва, ако сега съм го красив? Не, знаеш какво? Се казва... Не, няма се казва така. Знаете ли, какво? Се казва... Клан. Не мога да слагам удивително, просто удивително. Добре, не ми създавам света. И причината да видите сестра ми като супер мощна някаква супер богиня е защото преди аз бях супер мощен супер бог, само че си изтрих световете без дъвка. И да. Сега ще
влезна. Добре, влези. Остане проблеми с игрането на телефон. Ще ме види само с един черния човек. Дай, не, дървото ми. Вземи дървото. Не. Имам дървото. Добре, просто, Еми... Дали си... Обичаш постилно, което ти става. Дали има лазерен меч? Помня, че ще има както. Мисля, аз си направих цялата броня и очилата. Спри... Защо не се винаги съм по-силен. Не, това е шанс с таблети. Да, метеороидната броня. Метеороидната броня. Да, има. Толкова съм слаб. Да, значи на нейното слънце има слънчеви чума. Да. Не мога да летя само. Без да си. Не, няма. Не успяхме да имам страна без нея. Да, чакай да отида до някъде после. В смисъл да го оставя телефона ми на студено. Сега ще студено. Да, защото, значи навън е 34 градуса и всичко прегря. В смисъл... Ужасно. Къде ти? Добре, Еми, искаш да направим почивка, защото телефона ми просто прегрява? Искаш ли? Добре. Какво? Не, ти просто... Да, трябва да изгледаш. Кажи чао на Еми. Не си изгледал. Добре. Чао. Аз съм... Върнах се. Телефона ми е много по-добре. Ще да в ходилника около 3 минути и си взех солети. Обичам се. Добре. Слушай. Спомня следващото. Имам и това. Здравей. Окей. Знаете ли, че този всъщност може би е зъл? Защото откъде може да знае как да крафтва абсолютно всичко чудовища смисъл в компютърната версия, нали? Няма как, поне случайно начин на похотичен да той да знае как. Просто дава насоки. На компютърната версия той ти дава насоки как да крафтваш чудовището, представяш си? И... така, той е зъл. Там долу не искам да падам. Дори не знам, не искам да знам какво е там долу. Да, Емилия има само малки затруднения, така че... Добре, чувствам се как ми пак така че добре. Тук може да ми къща. Отиде долу има вода. Не, после няма как да се смъкна. Не, първа нощ и Блудмун. Изобщо не е добре. Еми, идвай. Еми, ела, моля те. Добре, Сашо. Добре. Ще дам едно оръжие. Оръжие ще ми дадеш. Не ми нещо яко. Моля те. Ще ти дам. Морското копие? Сериозно? Добре. Силно е за мен, но би трябвало да е слабо за всички, защо изобщо да имаш. Морско копие. 10? Само 10 хиляди? Аз не знам, бие поне 12 или нещо. Това е толкова слабо. И пладне си, благодаря. Еми.
Еми. Да, ти си добре с това яко оръжие. Аз ще дам лазерния. Сериозно? Окей. Ето това. Първо. Първо нощ. Хилинг почна това. О, да, чувствам се много мощен сега. Сега колко бие? 20... добре. И в тези епизоди аз ще деблокирам айтеми. В смисъл... някои неща просто много... В Майнкрафт? Лесно е, после ще науча. Да, може да направя цяло само за това. Не знам защо го защитавам това. И още една причина този издол, защото когато произведеш Dual Flash, той, в смисъл, използваш негова водокукла и той се превръща в Dual Flash, така че той е Dual Flash. Ау! Окей. Без кой се скача? Ще пада да си ровичкаш. Добре съм. Колкото не съм добре. Чакай някой идиот като се прави. Бе. О, не, трябва да са дървечки. Да, не сте толкова голямо... Най-накрая. Не знам. Ти ми взема всичко в дево. Санче. Лилавче? Да, помня, че ти ми... че... Аз бях деблокирал няколко чрез лилавче, ти дадох един. Използвала си ми машината за често? Значи... добре, да, лилавче. Не знам, дай ми колкото сметнеш за добре. Вау, този видеоклип стана малко по-дълго, колкото трябваше. Май, че пак трябва да го режа. О, боже. Добре. Може би ще срежа нощта и всичко и този разговор. Така че... Чао хора, до другия път.